Сега пред вас ще застане с лицето си и с някой от своите творби един скулптор. От Пазарджик е. Известно име. Казват, че от тези автори, които правят история в образи. Вероятно разпознавате ликовете на велики българи, които са заслужили да имат днес своите паметници. Последният от тях, който носи подписа на този скулптор, е монументът, издигнат в Пазарджик на светите братя Кирил и Методий. Едва ли обаче някога е предполагал, че ще има шанса да създаде една много красива, много фантазна работа, която пак е свързана с нашата, но вече след освобожденска история. И не само. Да застане пред голямото предизвикателство – направата на копие на един от най-красивите фонтани в България – шедьовърът на италианския ваятел Арналдо Дзоки, единствената реликва от първото българско изложение, останала до наши дни. Фонтанът в Цар Симеоновата градина в Пловдив, който вече е на 116 години. Няколко думи за този познат и непознат автор за българското изкуство. Наречен е дивният флорентинец, тъй като е един от най-изящните скулптори, работили в България. И една от най-изящните му работи е именно фонтанът с богинята на земята и плодородието Деметра. Бил е емблема на събитието, заради което е създаден. Първото българско земеделско промишлено изложение през 1892 година в Пловдив. Това изключително произведение на изкуството отдавна се руши. Ръждата го разяжда, красотата му линее. Скулптурните фигурки изчезват, детайлите също. Тъжна е вече историята на този класически фонтан, чийто автор е със световна слава. Прави още няколко творби. По-известните са му паметника на цар Освободител в София, паметниците на освобождението в Русе, в Севлиево, Дряновския манастир, негове надгробието на Стамболов в Софийските гробища. Един много фин, интересен автор, който работи в стила на неокласицизма. Почти всички негови работи, които са в България, са отляти в бронз или чугун. Оригиналът на фонтана е отлят от чугун в Италия преди повече от 116 години. Много майсторска работа, твърди Спас Киричев, много тънък бил чугунът, много прецизно напасването на всеки детайл. Било трудно да се изпълни по този начин днес. Неговото копие е от бронз. Само тази е разликата между двата фонтана, тъй като Спас Киричев се е стремял максимално да се доближи до оригинала. Това копие е един вид втория живот на фонтана на Арналдо Дзоки. Идеята е на ръководството на панаира при това не само да се сътвори отново, но и да заеме своето най-точно място в Централния парк на Пловдивския панаир. Според мен бронза е по-добър материал за този вид работа. Това показва и оригинала и неговото състояние. Оригинала в момента е в много зле, лошо състояние, ерозирал е, както казах, от чугуне, много от фигурите са изчезнали. Долните фигурки на водните духчета не успях да ги намеря по никакъв начин, за да мога да ги интерпретирам. Искам да благодаря на Държавния архив в Пловдив. Той ми осигури картички, снимки, за да мога по тях да интерпретирам фигурките. Много от детайлите също от фотографии успях да възстановя, както и вътрешната мрежа за захранване на фонтана. Интересно е да знаете, че за да направи своето копие съвършенно подобие на оригинала, Спас Киричев пътува. Отива във Виена, за да види фонтаните, извеяни по времето на неокласицизма. Разбира се, че не се отказва от същите не по-малко красиви, вдъхновяващи гледки и в Рим. Фонтанът копия на Спас Киричев е висок 4 метра и 70 сантиметра, тежи 1350 кг. Вече знаете, че е изобразена богинята Деметра, стъпила на стилизирана мида. Държи кошница с грозде, налия богинята на плодородието, а наоколо и много животни, характерни за българската фауна. Самият фонтан е направен на отделни части, които са заварявани. 6 месеца труд са вложени в това красиво скулптурно творение. А двата фонтана, които се намират от двете страни на фонтана на Арналдо Дзоки, са вече напълно авторски проекти на Спас Киричев. Вместо Деметра – нимфи. Пак богини, но по-второстепенни. Те пък олицетворяват определена природна сила. 20 вида животни има и в двата фонтана.
Видри, чапли, жаби, водни костенурки, тритони, раци, миди, риби, пеликани. Буквално отворил енциклопедията и си избрал видове, които обитават езерата и реките на България. Представил ги в най-характерните им пози, наподобил обичайната среда около тях. Изпитвал истинско удоволствие не само като творец, който ги създава, но и като човек, който много обича животните. И макар на пръв поглед работата му над тези два авторски проекта да имала своята свобода, толкова в нея съществували и вътрешни ограничения. Стремях се те да бъдат в същия стил, неокласицизъм, да повтарят малко или много архитектурата на фонтана на Арналдо Дзоки, но същевременно да бъдат по-различни. Те са изцяло по мои рисунки, чертежи и проекти. Изобразяват водни нимфи и много животни, които населяват също фауната, както и растения на българските земи. Знаем, че България е една от страните в Европа, които имат голямо богатство, водно богатство. Затова се постарах именно такива животни да населят тези мои два фонтана. Те са по-малки, с по 30-40 см от фонтана на Арналдо Дзоки, като съм се стремял композиционно да се връзват с фонтана на Арналдо Дзоки. И трите фонтана, естествено, през зимата не изпълняват напълно своето предназначение. Само красотата им е факт. Дали обаче не загубихме, като ви разказахме за тях точно сега? В определена степен е по-добре наистина за снимане, за да може да се разгледат скулптурите за фонтаните, но когато са осветени, защото те са осветени и имат водни каскади около тях, те по друг начин живеят. Според мен и в двата начина има какво да се види.